С вас е Маргарита Донева на канала Силата на подсъзнанието. Поставете лайк и се абонирайте за канала. Сеанс хипноза – излекуване на нервната система. За да имате добър резултат от днескашния сеанс, слушайте в продължение на 30 дни ежедневно. И така, настанете се удобно, намерете място подходящо, където може да проведете сеанса днес. Този сеанс ще ви въведе в сън. Затова слушайте, когато имате намерение да заспивате. И ако сте готови, нека да започнем нашия сеанс. Затворете очи и се отпуснете. Направете 3 дълбоки и спокойни вдишвания. Колкото се може по-дълбоко и сега още по-спокойно. Позволете на повърхността, на която се намирате, да вземе вашето тегло на вашето тяло. Наблюдавайте как от тялото се стича тежест и напрежение. Тялото постепенно се усеща леко и въздушно. Сега бавно дишайте и почувствайте как въздуха минава леко през тялото. Този въздух минава през цялото тяло. Отпуска кожата и клетките в тялото. Този въздух освобождава твоята жизнена енергия. И сега ще дишаме по определен начин. Бавно дишайте и на издишване тялото става отпуснато като нежен вуал. И със следващото вдишване почувствайте как въздуха влиза през тялото. Става ти толкова приятно, като все едно се намираш на плажа.
и върху теб грее ясно слънце. И отново бавно дишай. И на вдишване почувствай как гърлото се отпуска. Разкрива се отвътре. И този въздух леко влиза през твоите дробове. И сега на издишване леко излиза. Наблюдавай как с въздуха се разширява твоя гръден кош. На вдишване въздуха влиза. Стига до дробовете и бавно и нежно издиша. И на издишване се събира. Въздуха запълва цялото сърце. И след това преминава в корема. Корема се повдига на вдишване, а на издишване се прибира леко, плавно. Да, добре. Всяко вдишване се усеща пълно, релаксиращо. Дишането е спокойно, комфортно, не много дълбоко, но най-много повърхностно. Всяко спокойно вдишване се сменя със спокойно издишване. Леко и естествено. И сега отново дишай в комфортно темпо за теб, бавно. И бавно и комфортно издишай. И постепенно, бавно дишай. И бавно издишай. Ритъма на сърцето се забавя. И се успокоява нервната система.
На вдишване ритъма на сърцето се ускорява. А на издишване се забавя. Добре. Почувствай тези леки изменения в тялото. И сега почувствай как вълна на отпускане измива цялото ти тяло. На всяко вдишване нервната система се активизира и се включва подсъзнанието. Почувствай как на издишване се отпуска нежно твоето тяло. А сърцето започва да бие бавно, спокойно. И сега издишайте по-дълбоко. И сега може да създадете ритъм на дишане, като броите от 1 до 8 и вдишвате дълбоко. И сега броите от 1 до 16, като издишвате бавно и постепенно. И сега направете няколко вдишвания в този цикъл, като вдишвате и броите до 8 и издишвате 2 пъти повече, като броите до 16. Добре. Бавно дишайте и бавно издишайте. Представете си пред вас спокойно езеро. И когато виждате това езеро, така е спокойно и тихо в твоята душа. И твоето дишане е толкова тихо и спокойно. Всяко вдишване се сменя със спокойно и комфортно издишване. Твоето тяло става приятно и комфортно. А сега се потопи в транс. Спокойно, топло и дълбоко.
колко добре се усеща това състояние на релаксация. Цялото внимание е навътре в тялото. И ако има места в тялото, които все още имат напрежение, то просто вдишай тук и издишай. И това напрежение се сменя с отпускане. Да, в това състояние ти си този, който управлява тялото си. Ти си този, който в момента се намира в изменено съзнание. И сега просто наблюдавайте за това. Как излиза напрежението от тялото. Напрежението в мускулите. Напрежението в кожата. Напрежението от всички клетки в тялото. В твоето съзнание и подсъзнание също се отпуска. И колкото по-отпуснато е твоето тяло и твоето съзнание се чувства добре. Този опит ти показва, че тялото и душата са едно цяло. И сега чувстваш любов и щастие. Когато сега се усмихне твоето тяло, то е здраво и не му трябва нищо повече. Количеството жизнена енергия се усилва, когато изпитваш любов. Когато си тъжен, то твоята жизнена енергия се намалява. И много е важно да се научиш да се освобождаваш от тези тежки мисли и от това състояние, когато чувстваш тежест. Сега ти си тук, за да обновиш твоята жизнена енергия и да обновиш твоето съзнание и подсъзнание. Добре. Сега твоето подсъзнание те води в живота. В това очарователно състояние, което те води в по-дълбоко отпускане. В това състояние, където ръцете не ти принадлежат. Да, все по-дълбоко в центъра на твоята душа.
където сега се сливаш с безкрайната космическа енергия, където няма начало, където няма време, няма ограничения. Тук и сега тялото не се усеща. Няма време, минути, секунди. Просто напълно се отдай. На това облечение. И сега се отпускаш в този дълбок и още по-дълбок, приятен транс. Това е приятно усещане. И сега почувствай как вътре в теб е приятно. И моят глас те омайва. И знаеш, че това е толкова лесно да се отпуснеш. Да не мислиш. Просто се отпускаш. Да, твоето подсъзнание може да ти сътрудничи. Сега. И то много добре. Позволи на твоето подсъзнание да избере тези мисли, които ще допринесат за твоята личност да е цяла. Сега слушаш моя глас и се отпускаш още по-дълбоко и по-дълбоко. Дълбок транс. Сега ти си в центъра на твоята жизнена енергия, вътре в теб. И сега се усеща твоята космическа същност. Това е място, където ти сам може да се контролираш. Как да живееш? Да се контролираш, ти сам знаеш. Тук си в безопасност. В съгласие със себе си. Тук си лек, свободен и тази спокойна енергия ти помага да се отпуснеш. Да отпуснеш всичко това, което не ти служи повече. Това, което не ти трябва. И сега позволяваш на тази енергия да тече по твоите вени
може да я усещаш като лека топлина. Или може би нежни иглички. Почувствай как тази енергия те запълва. Запълва цялото ти тяло. Позволява на всяка клетка, на всеки атом да се възстанови с помощта на тази енергия. Целият организъм приема тази лекуваща енергия и този сеанс, който ти носи полза. Тези думи са любов, светлина и влизат в резонанс с твоите клетки и твоето тяло. Сега си в спокойна и приятна почивка. А твоето подсъзнание придобива нов опит и възстановява нервната система. И по този начин лекува организма. Сега почувствай как се чувстваш добре. И от сърце благодари за този опит. Почувствай твоята жизнена енергия в тялото на човек. Ти си живота и сега разкриваш целия си потенциал в себе си. Да, прекрасно. Но понякога си имал и трудни моменти. Но сега те се разтварят тук. И остава само този опит. Сега започваш нов етап. Сега си представи, че започва да вали приятен, топъл летен дъжд. И този дъжд отмива всичко от теб. Стари модели на поведение и програми. Колко е приятно, когато дъжда се стича под теб. Сега изпитваш вътрешна хармония и спокойствие. Съзнанието е тихо и мирно. Сега ти не си нервен. И тук в това място сега може да усетиш твоята свобода. Чувство на безопасност. И тук се чувстваш толкова добре.
Тук ти си у дома и винаги помни, че трябва да се грижиш за себе си. Просто чувствай твоето тяло. Всеки ден ходи пеш. По възможност всеки ден спортувай. Позволявай си приятни неща, които ти харесват. Радвай се, смей се. По този начин сменяш структурата на твоята нервна система. Всичко се изменя и изменя. И сега се появяват нови нейронни връзки в твоето подсъзнание. На основата на нов опит. Важни емоции и чувства. Сега се обновяват клетките в цялото ти тяло. Сега ти си здрав и всеки ден правиш най-добрия избор за себе си. Прекрасно. Сега нашия сеанс стига към своя край. И когато се върнеш тук и сега, съхрани тези позитивни емоции от този сеанс. Обърни внимание на правилния път, който създаде в твоето подсъзнание. И сега ще заспиш в дълбок сън. С вас беше Маргарита Донева на канала Силата на подсъзнанието. За да активирате сеанса да работи за вас, напишете в коментари: моята нервна система е здрава. По този начин активирате сеанса, за да работи тази енергия за вас. Поставете лайк, абонирайте се за канала. Това е вашата благодарност към моята работа. Може да дадете дарение под видеоклипа. Има прикачена банкова сметка. По този начин помагате за развитие на канала, за което ви благодаря. И така, сега направете отново бавно и дълбоко вдишване и бавно и дълбоко издишване. И сега ще заспите в мирен и дълбок сън до сутринта. И когато се събудите, ще се чувствате като човек, който е бил на почивка на най-прекрасното място. А сега спите дълбоко. Дълбоко, дълбоко.